ни лъхаем, ще плащаме данък. А тук плуваме в море. Е, така идва. Така изнервените хора, вместо да чуят какво ще се ремонтира по улица Кирил Маджаров, изляха гнева си върху заместник кмета. За ремонт те настояват от 2 години, писали няколко жалби до общината. Искат улицата да се преасфалтира и да се оправят шахтите, за да не влизат повърхностните води в къщите им. Вместо това общината започнала с тротуарите. Тротуара ще бъде ремонтиран. Фугите ще бъдат заляти с битум. Всички фуги ще бъдат заляти с битум. Но не може да асфалтираме нещо, което се очаква да бъде копано. Улицата е включена в проекта на ВИК за втори воден цикъл и под нея се предвижда изграждането на канализация, опита се да обясни Цекова. Затова сега бил възложен само частичен ремонт. И какво ще кажете, че ми дигнете нивото и водата ще ми влиза вътре? Как да ви вдигна ами нивото? Сега нивото на улицата е над втория ми етаж. Принудихме се да затворим горния вход. Долна етаж, десината ни падна. Госпожо, виждате, бордюрите са сложени на нивата. Мате бордюри сега. А не може ли улицата да падне нивото? Не, не може да падне. Защо водата ще ми влиза в горния етаж? Не, ще ни даде наклон, не се притеснявайте. Ама това няма да стане. Няма да го разрешиме да, на този тротуар да сложим. Ние сме си го правили тротуара. Частичният ремонт е възложен от общината на хасковска фирма без проект. А след избухналото недоволство, заместник кметът обяви, че го спира. В тази част на улицата спираме ремонта. Спираме подмяната на бордюрите и всичко останало. Там, където е разкопано около къщите, ще бъде бетонирано. Така улицата ще чака проектиране. Междувременно, докато течеше спора, заместник кметът успя да се разпореди да бъдат почистени уличните шахти. Работници веднага се заеха да изпълнят заповедта.